Здравейте, приятели! Добро утро в 10 сутринта, 10:04 вече. Така, днес ще отваряме този мистериозен плик. Така, и го отворим заедно. Сега едни зранчовци с кашкавал. И второто нещо, още едни, само че тези са с такива потънки. Третото нещо, което ще отворим, и последно най-видна, ето това. Сега ще ви го покажа. Първо и аз искам да го разгледам. Ето как изглежда, и от тези фигурки искам да ми се хване. Ето това, защото е наистина много сладичко. Ето това, коромито и да. И ето това розовичко. Така. Хайде да го отвориме и да видиме. Пръсна коничко. И спана ми с което исках. Значи има едно ето такова. Има чантичка. Ето това аз много обичам. Но да беше ми спанало бялото зайче, ще бъде още по-добре. Така, малко трудно за изработване, но само да видя това. Значи е с чантичката това. Ето, това е с чантичката. Как се слага? Не от тая ръка. Ето. О. Така. Ето не се слага. Затова ако ромито е с ето такава. Ето. Това си е с жълтичкото. Ето така. Само да му взема и другата ръка. Ето. И това нещо е с чантата, но не става. Опитвам. Не става. И просто ще го сложиш до него и така. Хайде. И последното нещо, но те се разсвърчах в фигурки. Това ми е подарък на другото. Тази кукла, която ще я отвори. Вау! Има и топчета, като обувки. Ето, малки са, но се виждат. Ето, и другата е същата. Така. Тя трябва да има и гребенче, но няма. Вижте каква е интелигентна. Само да ви... Така, сега ще я обуя топчета. Сега. Само малко да завърта кръка напред. Що е назад малко. То топчетата така трябва да се получат. Значи това... Тя е тази кукла. Така. Тази колко малки кръка има, само тя има по-малки кръка на едно бебе. Шпана. Ето много да се справя. Майстър. Ето.
отворя. Ето как се получи котличката. И това пликче може да го използвам като за подаръци на някой. И да, но аз сега какво ще отворя първо тези двете. Аре, това. Ще го отворя ето толкова малко, защото не знам дали ще ми хареса. Много вкусна. Абонирайте се за втора част.